Минути преди Одисей. Как са очакванията ви, да? Огромни. А твоите? Високи. Ревютата са много положителни. Чакаме да видим. Да видим. Вярваме на Нолан. No one could stand between me and home. Not even the gods. Леле! Малко какво са за филма? Страхотен, огромен, епичен, митологичен. Има всичко. Има историческа епоха, има фентази, има хорър, има боди хорър, дори има всичко. Семейна история, драма във военна история. Мисля, че е страшно интересно, че след Опенхаймер, което беше филм за войната и за унищожението, сега Нолан ни прави филм за последствията от това, от света, който сме променили. С това и брилянтен. 10 от 10. Преди малко казах, че имам огромни очаквания за този филм. Те някакси смисъл на винаги, което е странно. Да. Да, това наистина е филм за последствията от войната, за вината от това, което си направил и просто разкошен. Поръчвам и аз 10 от 10. Гледайте го по 10 пъти, по възможност на IMAX as Nolan intended. Keep us straight!